Ела, ще ти кажа нещо. Нищо важно. Просто днес не ми се мълчи. Днес не съм тъжна и не съм щастлива. Просто съм жена, измила чиниите и останала сама с мислите си. Понякога си мисля, че животът не ни пита дали сме готови. Той просто идва и сяда при нас на масата. Обичала съм. Не винаги както трябва, понякога повече. Понякога от страх да не остана сама. Губила съм хора. Някои си тръгнаха, други още по-тихо. И никой не обясни как се живее след това. Но знаеш ли, още ставам сутрин. Правя си кафе и гледам през прозореца. И си казвам, щом още мога да говоря така, значи още съм тук. А това ма е достатъчно.